Здравейте, уважаеми зрители! Социална мрежа започва с черна магия за правилно паркиране. Скумрия на джама. И мило съобщение с усмивка. Не виждате ли, че сте блокирали половината път? Водачът и да е видял не го интересува. По-интересният въпрос е: какво символизира рибата? Защо на предното стъкло? Защо е пакетирана? И защо скумрия? Далеч по-красноречиво ясно е намерението в този случай. Тук имаме директен подход и подчертана антипатия. Но се появява нов екзистенциален въпрос. Кое е било първо? Яйцето или рибата? Ние започваме, вижте как. В социална мрежа очаквайте. Как ще ни повлияят фазите на Луната и какво вещаят звездните аспекти за тази седмица? Хороскоп за всяка зодия от личния ни астролог Люмиер. Как хранителните разстройства влияят върху живота ни и към кого да се обърнем за помощ и подкрепа? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. Говорим си вече с Люмиер за звездите и смисъла от тяхното съществуване. Прегрупиране, групиране. Добре дошъл, Люмиер, както всеки понеделник с хороскопа за седмицата. Добре заварила, както всеки понеделник с хороскопа за седмицата. Днес ни е много философско. Хороскопа е от 7 октомври днес, понеделник, та чак до 13 октомври в неделя. Само да те питам, тази естествена мъдрост, която изпитвам днес и изразявам, да не питае, защото Луната е в някой така по-извисен зодиакален знак. О, извисен, ти пък сега се изкара много извисена. Не, днеска, така се чувствам малко по-се чувствам. Не, малко по-извисена или възвисена? Добра водеща се чувствам. Луната днеска е в знака Водолей и е нарастващ. Ти за това не си почти на себе си. Нещо да ми кажеш. Е, казах ти го, Луната да ми... е във Водолей. Значи, като усещам, че има нещо, което така ме... Ти сега за медиум ли искаш да се... Не, но така имам интуиция. А, интуиция. Да, усещам, че има нещо във въздуха, във звездите, което ме прави по-добър човек. По-добра версия на самата ме. Айде да не занимавам зрителите повече. Ще се стана дразнят. Много личен разговор. Да, ти си. Дами и господа, здравейте след тази малка увертюра. Малка. Продължаваме с движението на Луната през седмицата и какво може да правим и какво не трябва да правим. Казах вече, че 7 октомври, днес понеделник, Луната е в знака Водолей и е нарастваща. Подходящ момент за започване на какво? На нещо ново. Нови проекти, ново строителство. А някой ще попита, а защо не и нова любов? Стига да искате. Добро време за сключване на договори, както и на осъществяване на сделки. Говоря за имотните сделки. Възникналите проблеми ще разрешавате бързо, лесно и най-вече успешно. Бъдете активни и оставайте сами у дома си. След работа в още приятните дни на октомври, днеска малко така, не от най-приятни, но от утре казаха уж по-щяло да бъде добре времето. Това е един подходящ момент да излезете, ако не на разходка, поне на чаша в близкото кафене. Не мързелувайте, а се отдайте на всякакви дейности. Дори за някои от вас може да важи и това. Почистване на дома, както и на офиса. Под думата почистване имам предвид разтребване на ненужните вещи. Ето това прави вчера цял ден, без да знам, че ми се полага хороскоп. Да, значи ти си изпълнила твоята мисия. На 9 октомври в сряда Луната ще премине в знака Риби и ще бъде също нарастваща. Сега подмладяващите процедури са много ефикасни. Лекарствата са с по-силен ефект. Затова внимавайте, ако вие пиете някакви лекарства, говорим вече за хронично болни, не пропускайте днешния ден да си вземете лекарството. Избягвайте физическото натоварване, физическата активност. Не започвайте нищо ново. Вършете само неотложните си ежедневни задължения и не проявявайте инициатива.
хич не се изтъквайте пред другите. Може успешно да се справите с довършване на работните задачи от изминалата седмица, ако още не сте ги ликвидирали. Изпълнявайки задълженията си, ще се учудите, ма колко много работа може да отхвърлите в дните, когато Луната е в знака Риби. На 12 октомври в събота Луната ще премине в знака Овен и също ще бъде нарастваща. При преминаване на планета Луна през знака Овен се налага колкото е възможно да контролирате емоциите си. Нека не се опитваме да поставим всеки го на мястото му, но се въздържайте, защото един конфликт днес може, днес имам предвид съботата, може да доведе до неприятности дълго време. Новите идеи, които ще ви хрумнат, обещават известни успехи. Не подписвайте важни документи, разбира се, договори, а и не се впускайте в рисковани начинания. И едно предупреждение. Рисковани начинания и особено в финансови далавери. Не започвайте нова работа, но внимавайте. Това не пречи и то не отменя да търсите такава, ако все още сте безработни. А за 13 октомври, който е в неделя, няма да говорим. Луната ще бъде тогава все още в знака Овен. И така започваме с знака Овен. Важно е да разпределите изпълнението на ангажиментите си съобразно със собствените си възможности. Не предприемайте инициативи, с чието изпълнение рискувате да се провалите. Ама, овнишка ви работа, вие го усещате, че натам върват нещата, но независимо от това, викате, не, не, аз ще започна, аз ще го направя. Залагайте, представители на зодия Овен, на сигурното, в това се крие успехът ви през настоящата седмица. Не разчитайте толкова на парични постъпления, колкото на издигане на професионалния ви имидж, на доброто ви име в работата. Звездите са отредили за вас творческа радост и склонност към учение. Евентуалното разширяване на предприятието, на фирмата, където работите, ще ви донесе увеличаване на възможности за реализация в финансова насока. Може да се наложи да уреждате някакъв ваш проблем за маса в обстановка. Значи на маса и в добра обстановка да решите някои от вашите проблеми. В здравословен аспект трябва да пазите диета, тъй като много от проблемите ви, които вече сте имали, явно ще са предизвикани от стомашно неразположение. Нямате основания за безпокойство. Това, ако е днес, то утре вече го няма. Зодия Телец. Говоря за неразположението. Зодия Телец. Интуицията при вас е на висота и вие с лекота виждате истината в различните неща. Благодарение на това няма да изпуснете шанса значително да подобрите материалното си положение и да установите взаимоизгодни отношения с заобикалящите ви. Към това число включвам и някои представители или някои VIP персони, с които ще установите добри отношения, от които по-късно ще проистече и някаква полза за вас. За вас се откриват съвършенно нови перспективи и възможно, то не е само в професионален аспект. Възможно е вие най-накрая напълно да разкриете своите таланти. През седмицата, ако някой ви се притече на помощ, приемете подадената ръка. Слушвайте се все пак в съветите, които ви дават приятели, познати или член на вашето семейство. От вас ще се изисква много търпение и сдържаност, за да не се възпрепятства придвижването ви напред с бързината, която бихте желали. Зодия Близнаци. Казва, че имало и такава зодия. Но ние си спомните, аз ги наричам Макс и Морец. Може да бъдат Авел и Каен, Кастор и Полъкс и така нататък. Близнаци, структурирайте по такъв начин работата си, че да успеете да се справите с изпълнението на всички текущи и неотложни задачи през настоящата
седмица. Разбира се, че преследвайте вашите мечти, но не се увличайте. Преодолейте предразсъдъците си по отношение на колега, на делови партньор или близък приятел. Звездите съветват да сте внимателни и по отношение на сътрудничеството с вашите роднини и в някои моменти с приятелите си. Възможно е да бъдете неприятно изненадани от тях, затова фокусирайте вниманието си върху възможността да постигнете значителен напредък по свой личен проект, по който работите от известно време. При възникване на здравословен проблем, сега е разпространена настинката или тези есенни грипови, разбира се, че младите представители на зодията може да при тях да продължи неразположението ден-два, но по-възрастните представители на зодия Близнаци трябва да внимават. И особено това се отнася за тези от вас, представители на зодия Близнаци, които сте пушачи. Разбира се, тези лоши привички, а ако не може да се откажете от тях, имам предвид пушенето, то по него намалете през настоящата седмица. Продължаваме с зодия Рак. На пътя на успеха сте, представители на зодия Рак. Затова продължете да работите всеотдайно и предимно упорито. Можете да установите важни финансови и професионални контакти. Известност и успех в службата ви обещават звездите през настоящата седмица. Дай Боже да продължи и през следващата. Но при условие, че сте във владение на същия дух, насочени сте към целта си и към преодоляване на всякакви пречки. Ще имате добри възможности за реализация в професията. Особено ако професията ви е свързана с изкуството или пък в сферата на педагогическата дейност. През тези дни ще предпочитете да бъдете навън в движение, независимо вас, явно времето не ви плаши, отколкото да стоите затворени в офиса или в дома си. Не е ли по-добре да помислите за идващата зима и да сложите нещо в буркани? Все ще му дойде и времето за тях. Не бива да прибързвате при взимането на кардинални решения, тъй като не сте застраховани от евентуални грешки. Ще кажете, има ли човек, който да не греши? Е, все пак, колкото са по-малки грешките, толкова е по-добре. Зодия Лъв. Седмицата за вас, представители на зодия Лъв, предлага нови възможности за реализация и добро начало в кариерата. Предимно това се отнася за по-младите представители на тази зодия. На преден план ще излезе удовлетворението от вашата обществена дейност и от развитието на децата ви. Засилените ви инстинкти, чувствеността и най-вече жаждата за удоволствие, за развлечение могат да станат пречка за печеленето на парички. През този период сделките ви ще имат променлив успех. Но това не означава и не бива да си мислите, че късметът ви е напуснал в момента. Действителност не се интересувате много от работата, която вършите. От деловите ви начинания ще дадете предпочитания на свързаните с хората, с обществото. Значи ще бъдете, може би, активни участници в агитацията за предстоящите избори. През тази седмица трудно ще се противопоставите на опонентите си. По-добре не се залавяйте с тези неща. Ще бъде добре да се владеете, като не се ръководете от чувствата си. Не забравяйте, че вие сте доста емоционални и ако се подадете на вашата чувственост, то не се знае докъде ще стигнат нещата. Зодия Дева. Откривате нови простори за духовен и професионален растеж. Всяко отлагане на важни решения и действия ще усложнява живота ви по-малко. Рисковите във финансовите дела през този период ще бъдат неуместни, но все пак някои от вас могат и да опитат да рискуват. Вероятно ще получите ценна за вас финансова подкрепа, но ви очакват и някои разочарования
по финансови въпроси, за които до голяма степен ще бъдете виновни самите вие. Внимавайте, представители на Зодия Дева, с дълговите си, постоянно ги увеличавате заради широките си пръсти и некомпетентното управление на паричките си. Предпазвайте се от преразходи, ще се наложи за кратко време да направите правилния избор. Може да разчитате на успех в съдебен процес, ако водите такъв. В момента родителите ви имат нужда от финансова подкрепа. Постарайте се да им я подсигурите доколкото можете и все пак не дейте изцяло да се вглеждате в новата си любовна връзка и да забравите всичко, което е около вас. Зодия Везни. Бъдете внимателни, защото звездите ще наказват злоупотребата с властта и гласуваното ви доверие. Оставете плановите си за големите промените в бизнеса за по-късно. Моментът е неподходящ за това. Вероятно ще се свържете с авторитетни личности, ползата от които ще дойде значително по-късно. Ще се радвате на значително покачване на финансовите приходи, но не харчете прекалено. Може да очаквате добри възможности за печалба. Не прибягвайте до вземане на кредити. Или ще кажете, аз един не съм изплатил, а следващия ли? Увеличението на вашите капитали е възможно вследствие на изгодни сделки, а не на кредити. И то не е само в страната, но за някои от вас това може да бъде и в друга държава. Не бъдете прекалено доверчиви, тъй като е възможна измама от близки хора, както надежда за промяна в деловата сфера, така и положителни емоции в личния живот са ви подготвили звездите като подарък за този период. Ще ви се отвори път извън страната. Е, вие през тая седмица наистина сте за завиждане. Ме, то е нормално. Слънцето все още е във вашия знак и то ви покровителства и трасира пътечката към успеха. Зодия Скорпион. Тези от вас, които заемат държавни длъжности, имат възможност да се изкачат по иерархичната стълбица. Перспективната работа е напълно заплатена и към това са добавени и премии за вашето отговорно изпълнение на задачите. Периодът е благоприятен за преговори с началниците, да искате малко повече стотинки, и висши служители, ако това се налага, разбира се, възможно е внезапно да получите предложение за нова, по-добра работа, а на всичко отгоре и по-добре платена. Ще кажете ми, що не започна с това, че е по-добре платена, а по-добра ще видиме. Установявате контакт с образователни, религиозни или културни заведения за осъществяване на съвместна дейност. Предложат ли ви нова работа, не се колебайте, приемете я. После да не се ядосвате на празно. Необходимостта от пари ще събуди у вас деловата и професионалната ви амбиция. Възможно е да решат някой от вас да се занимава с селскостопански продукти или услугите, свързани с тях. В личен план ще ви зарадва положителния изход на значим за вас въпрос, който от дълго време чака своето решение и се буксува на едно и също място. Една и съща точка. Зодия Стрелец. През седмицата не проявявайте излишни емоции, особено, що се отнася до действителни неправди. По-добре приложете способността си да намирате решения в подобни ситуации. Вие знаете, че сте родени под знака на дипломатичността и така може да избегнете каквито и да било конфликти, независимо с кого. През този период е възможно да научите за положителния за вас резултат от оспорване на наследство или да ви платят за работа, с която сте допринесли за обществото, която сте свършили преди време. Тя явно е била допълнителна работа, не основната ви за ангажираност. Времето е сравнително добро за хода на предприятията, в които трябва
да проявите много оптимизъм и разумна смелост. Казвам, разумна смелост. Изследователският ви дух ще ви помогне да изпълните плановете. Ще ви бъдат предоставени добри възможности за пътуване, а за някои от вас и за далавери в чужбина. Вероятно получавате пратки от роднини, които живеят в странство. Ебе то, коледните празници са далече, ма може би пък заради някакъв личен ваш празник да получите я подарък, я парички, ма кой ви го дава? Зодия Козерог. Редица служебни ангажименти ще се трупат точно на вашите плещи. Явно някои от колегите се опитат да ви вземат за канарче и да пробутат участие и своята работа. Ще се опитате да прехвърлите вие част от отговорността на други хора от вашето окръжение, но едва ли ще успеете. Затова по-добре не се заемете с това. Предложение за по-висока длъжност ще ви поласкае. Рискувайте с новия пост, без да се замислите. Ще се справите успешно. Не допускайте изострената ви чувствителност да ви води към неразумни постъпки, както и да харчите без мярка за развлечение и за ненужни неща в момента. За едни от вас ще се появи възможност за финансови успехи, а за други – далечно пътуване. То може да бъде само проекта, то може да бъде само организацията на това пътуване. Влиятелните хора, с които имате връзки в момента, ще играят важна роля в професионалните ви дела. С влиянието си звездите ще помогнат на всичките ви начинания и занимания, които са свързани с изява пред публика. Те ще предложат и много промени. Разбира се, че промените ще бъдат за добро, затова представители на Зодия Козерог. Не се страхувайте от новото, приемете го и с радост се заемете за неговата реализация. И сега стигаме до Зодия Водолей. Не е изключено да имате проблеми в работата си, която иначе ви носи популярност и почести. Финансовите възможности са насочени към другите, за да ги използвате най-рационално за постигане на вашите цели. Говоря за финанси. Но бъдете внимателни и предимно точни. Грешките и несигурността ви дебнат от всеки ъгъл, както казват. Професионалните ви способности ще утвърдят и доброто ви име. Може да постигнете успехи чрез писменост. Очаквайте изгодни сделки с чужденци. Църковни въпроси вероятно ще ви подпомогнат в работа. Заради педантичността си сте бавни в работа. Възможен е бизнес с помощта на фамилията ви, но той ще стартира доста неуверено. Това не означава, че няма да успеете. Радвате се на щастливи събития, които ще допринесат за увеличаване на вашия успех и отчасти за издигането в живота. Възможни са и успешни търговски връзки с чужбина. Налага се да посрещате много гости в дома си, а това явно ви натоварва финансово. Е, няма как. Някои визити трябва да бъдат приети. И накрая, както винаги, това е Зодия Риби. За вас, представители на Зодия Риби, заселете социалната си активност, но отделяйте достатъчно време за пълноценна почивка. Здравословното ви състояние ще бъде стабилно, особено ако контролирате кръвното си налягане. Това се отнася за тези от вас, които вече имат проблем с това. През тази седмица за вас всичко ще зависи от щастливото стечение на обстоятелствата. С положителното си влияние, звездите ще улеснят всичките ви действия. Те ще ви дават шанс за успех във всичко, което се отнася до финансовите възможности. При вас е възможен съвместен бизнес и с някой от родата ви, а най-вече с ваши приятели. Не е изключена злоупотреба от страна на ваш съдружник или подчинен. Натрапните ще бъдат източник на раздразнението ви. Не харчете точно сега излишни пари, та дори да става въпрос и за ваша близка. Не забравяйте, че
Неделя е 13-то число, представители на зодия Риби. На това число някои от вас могат и да успеят. Или вече да финализират отдавна започнала сделка. Дами и господа, това бяха прогнозите за седмицата от 7 октомври днес, та чак до 13 октомври неделя. Желая ви много кураж през седмицата. Е, как няма да имаме кураж, тя луната е във Водолей. Ама тя днеска и утре във Водолей. Е, нищо да е за днеска. Е, почваме с куража и продължаваме. Да. Еми, да, то... Добре. Хубав старт на седмицата ми е, мисъл. Абсолютно права. Съгласен съм този път с тебе. Люмир, много ти благодаря. Ще се видим отново в понеделник. Живот и здрави се видим. А с вас, уважаеми зрители, ще се видим отново след новините. Останете с нас.